Значи преди 4 месеца ми се сложи диагноза митрален пролапс и почнахме да издирваме добрия или по-точно известния доктор. И се насочихме към Турция, Истанбул. Дъщеря ми живее там и тя се свърза с професор Бурак Онан. Приени беше много добър, любезен, много така обширно обясни положението, в което се намирам. Каза, че ако в рамките на 3 месеца направим операцията, ще бъде с по-малко риск. Няма да се naложи смяна изцяло на клапите. Hastamız bize nefes darlığı şikayetiyle başvurdu. Yapılan eko tetkikinde kalbinin mitral kapağında kaçak tespit ettik. Ardından hastamıza ameliyat alternatiflerini sunduk. Bildiğimiz gibi bu ameliyat birkaç farklı yöntemle yapılabiliyor. Ancak hastamızın istediği ameliyatının küçük kesiyle yapılması, yani göğüs kemiğinin önden açılmaması. Hastamızın ameliyatını küçük kesiyle sağ taraftan yaptık. Başarılı bir kapak tamiri sonrasında hastamız 6. günde ve gayet iyi bir durumda. Каза, че няма да е тежка операция. Лека операция ще бъде, която ще бъде с разрез отстрани, която, слава Богу, мина много добре. Още на втория ден бях на крака. Движех се спокойно, нямах болки. Правя дълги разходки навънка. Не се изморявам както преди. И се чувствам много добре, бих казала. Чувствам се, бих казала, перфектно. Изобщо болницата в Мемориал бих казала, че хората, които работят там, и персонала, и докторите са в много така близки отношения с пациентите. До някъде забравяш, че се намираш в болница. Благодаря на болница Мемориал. Благодаря на доктор, професор Бурак Онан.